Cezar Иванов и Линден Кристиан Манчев, ЦСКА. Следваща среща Васил Тагарев Шум, Николай Котов Кобока. Татами 1, Тимур Мерсянов, Лубня, Русия, категория 42 кг. Муса Шегов, Белица, Георги Михайлов, Шум, категория 46, Татами 3. Муса Шайгов, Георги Михайлов, категория 46. Следваща срещата Татами 1, Мирослав Иванов, Ставен, Гоша, Плешенков, Сърбия. Ми едно, Мирослав Иванов Ставен, Гоша Плешенков, Резан, Русия. Категория 34. Следваща среща на татами 3. Даниел Босев Кодока, Ведищев, Русия. Победител Манчев ЦСКА. Да излизат Васил Тагарев Шун, Николай Котов, Кодокан, категория 30.